Докато правихме медитацията, се появи богинята на милосърдието. Някои наричат Източната Богородица, хилядоръката Мадона. Тя се казва Куан Ин. Цялото и тяло тук покри пространството. Беше наистина много мило, много мило. Казват, която изтрива сълзите на света. Наистина много красиви неща. Човек може да прочете. Ако имате време, запознайте се. Който не е. Казва, че тя е била постигнала вече просветление, но за да остане, за да помага на хората след нея и те да постигнат просветление, е решила да остане в самсарата, т.е. да върти в преражданията, в кармите и страданията, за да може и на други хора да помогне. Богиня на състраданието, една от известните. И наистина това е един от духовете на състраданието, на милостта, на милосърдието, който работи, един от най-висшите, може би най-висшия, който работи с този божествен принцип на милостта и състраданието. На какво ни учи тя? По нейно време най-вероятно не е имало условия кармата да бъде изчистена. Но има условия тя да бъде смекчена и всъщност тя работи точно за това. Да се смекчи, да се прояви божествената милост, така че да се смекчи кармата на човека. И какво съветва? Да отложим нещата. Ето, днеска с Мими си говорихме в колата, като идвахме насам. Да кажем, другия прави нещо, което не ни харесва и ни тръгва вълната да ни взриви. Не ни харесва, дразним се. Да не кажем нищо в този момент. Да не му кажем нищо. Да се овладеем. Да отложим разговора с него, докато ние не се успокоим. Докато в нас, не се появи такова едно най-малкото неутрално чувство на семя тая, айде ще си поговорим, да си изясним нещата. Но докато тая бомба е в човек, не я пускайте. Защото последствията, всъщност какво правят отгоре? Те ни създават постоянно такива ситуации, ние ги наричаме изпити, за да ни видят докъде сме си научили уроците. И ако човек успее да се овладее 1, 2, 3, 5 пъти, след това кармата му се смекчава. И тия уроци отпадат. Просто това е един научен урок, зачерква се каквото е било и човек вече продължава в нови изпити, нови уроци. Не, че уроците свършват. Просто защото, ето, това е един от наистина големите уроци, на които ни учи милостта. Да, отлагайки нещата, да можем да смекчим съдбата си.